Нещо микрофони работи? Не. Всичко? Окей. Добре. Супер. Драго ми е и на мен да съм на това събитие, този път и като активен участник, за което благодаря на Жоро най-вече и на другите, които са помогнали за организацията. В моята презентация днес ще споделя моя мисловен път през годините за осъзнаване и за различните етапи, през които аз така минах за биткоин, как го виждам като актив, като мрежа и съответно как относително, нали, може и малко срамно да звучи, но относително скоро мога да кажа, че станах спестявай, харчи и презареди максималист, така да се нарека. Защото имах такива вътрешни съпротиви, нали, които след малко ще споделя. Моят път на разбиране какъв беше? Ниво едно на разбиране за биткоин беше поглъщане на маса информация за мен, нали, която кулминира в прочитането на стандарта биткоин и осъзнаването, че всъщност биткоин са най-добрите пари, които някога са съществували и съответно е въпрос на време да бъдат възприяти, да бъде разпръсната тази информация и да бъде просто да щупат, да победят и да направят нерелевантни всички други 180 фиатни валути в света. Нали, това е, може би, графика, която много от вас или всички от вас са виждали, която сравняваме биткоин с злато, с всяка друга фиатна валута и ясно се вижда, че по всички важни критерии, може да, разбира се, гледате много информация, онлайн записи, където анализираме, говорим повече в детайли, но ясно се вижда, че биткоин просто са най-добрите пари. И съответно, като са най-добрите пари, осъзнаваш, че си в ранен процес на тази развиваща се технология, нали, някакси естествено стигнах или еволюирах до това разбиране, че нали, никога не продаваш биткоин, особено защото предстои още толкова много хора да влизат, толкова много капитали да влизат и съответно цената ще стане половин милион, 1 милион, 10 милиона, 99 милиона и така нататък, измерено в фиатни единици. И съответно, нали, до голяма степен мисълта ми беше как мога да измисля начин да трупам все повече и повече биткоин с работа, с проекти, с други идеи, нали, начини, по които мога да изкарвам пари. Трето ниво на осъзнаване при мене беше, нали, все пак аз, може би знаете, нали, работих доста време в Nexo, където един от основните ни продукти беше и продължава да бъде кредитен продукт. Именно продукт, който позволява биткоин да бъде използван като обезпечение, както в традиционния свят, нали, можеш да ползваш имот като обезпечение, да отидеш в банките, да ти дадат пари на заем за обезпечение. Всъщност, нали, едно от осъзнаването за мен беше, което пак може би много от вас знаете, че биткоин е най-доброто обезпечение, което изобщо някога е съществувало в света и е съществувало. И съответно, понеже този актив ще расте много, има много икономическа логика, в която да кажеш, аз ще си трупам биткоин, ще мисля как да трупам биткоин, като дългосрочно средство за спестяване. И след това ще ползвам обаче фиата, ще тегля заем, нали, било то през Nexo или през други подобни, които стават все повече налични финансови инструменти, с които аз ще си трупам биткоин и ще си харча фиата и по този начин, нали, се грижа за моето дългосрочно благополучие. И това е логично, нали? В смисъл, това си работи и смея да твърда, че е валидна стратегия за много хора. Сега четвърто ключово ниво за осъзнаване при мен, което беше не просто биткоин най-добри пари, не просто, нали, трупам го, не просто трупам го и в същото време гледам да харча само фиат и дори, нали, едва ли не нон-стоп, нали, дори да не харча изобщо, т.е. да, всичките ми приходи да отидат в биткоин и съответно на тегля заем, който по-късно да изплащам с биткоин. Четвъртото ми голямо осъзнаване и за мен ниво на разбиране беше осъзнаването, че всъщност биткоин не е просто актив, не е просто начин на плащане. Биткоин е изобретение, което тотално може да пренареди стимулите за това как ние се държим като хора, като икономически единици, като дружества, ако щете.
И за това, че всъщност много от критично големите проблеми, които се случват в обществото и които директно афектират всеки един от нас, всъщност са такива и стават все по-зле заради фиата и заради парите, които използваме. Нали, което много детайлно, така в много голяма част е обяснено в втората част на книгата Фиатния стандарт, фиатен живот, където се в един обяснява, нали, как качеството на храната ни се влошава, как цените на енергията, на горивата се увеличават, как качеството реално на почти всички стоки и услуги в обществото се влошава и коренният виновник за това е именно фиатните пари и начина, по който лесно могат да се създават фиатни единици. Нали, много по-детайлно също страхотна книга на английски, наричана Fiat Ruins Everything, или Фиата де-факто прецаква абсолютно всичко, защото чупи стимулите и буквално е виновника, както много добре в наскоро популярното видео какъв е проблемът, англичанина Джо Брайан обяснява от А до Я, как проблемите за политическата екстремност, която се случва, нали, крайно десни и крайно леви партии, проблемите за това, че има, нали, здравна криза по много аспекти в цял свят, проблемите за образованието и все по-ниското качество на образование, проблемите за войните, които се случват, проблемите, нали, от почти абсолютно всякакво естество в обществото. Коренната причина за развитието и деградацията на тези проблеми е именно фиатните пари и фиатните валути. И това, нали, осъзнаване за мен беше много важно, защото нали, осъзнаваш, че това нещо не е само просто тук да направим едни пари, нали, или т.е. да станем по-заможни и да можем да си позволим повече неща, а е всъщност начина, по който буквално да си подобрим качеството на живота. Защото, нали, парите са окей, ама въпросът е за какво ги разменяш и въпросът е каква е средата около теб. Нали. Това беше така четвърто ниво за мен за осъзнаване по пътя ми, нали, и настоящото пето ниво, което нали, смея да кажа, нали, че достигнах относително скоро, а именно максимализъм от гледна точка спестявам, харча и презареждам в посока биткоин. Сега, аз за първи път похарчих биткоин, мисля, 2022 година, когато бях на една конференция в Латвия, където беше биткоин конференция, нали? Съответно бяха направили така да може да се харчи биткоин. Похарчих го, ама нали, едно такова с неохота, защото дори да харчиш някакви супер къси сатошите и се кажеш, бе, това не е много, нали, не се усеща добре. Има едни такива, нали, особено като си бил известно време, има едни такива вътрешни мисловни процеси, които трябва да си пречупиш. И нали, това е някаква вътрешна съпротива и възражение, което аз имах и вероятно много от вас или имат, или са имали, е, че ще почна да харча, когато цената, нали, стигне някакво ниво. И защото преди това, нали, фокусиран съм да си такова, когато вече за мен си преценя, че или аз съм достигнал, нали, поставената от мен финансова цел, или биткоин по моя преценка е преминал голяма част от монетизацията си, примерно е стигнал 1, 2, 3 милиона долара, нали, в моите очи, тогава той пак ще продължи да расте, но ще расте с доста по-бавни темпове, може би, отколкото сега. Може би тогава ще започне да харчи. Това беше, нали, едно такова първо възражение и то до някъде идва и това, което Жор Николов спомена, нали, че всъщност все едно аз усещането такова едно, то е вътрешно заблуждение, защото то не е логично, но усещането, че аз като харча все едно си намалявам спестяванията. Което всъщност изобщо не е така, нали, защото както нали, Жоро много ясно обясни, нали, едно е, нали, какво са моите спестявания, второ е аз какво, нали, съм решил да си харча за живота ежемесечно. И всъщност аз когато реша да направя едно харчене, нали, аз когато спестявам в биткоин, аз реално вадя енергия и стойност от фиатната финансова паразитна система в, нали, новата, паралелна изцяло система. По същия начин аз, когато реша да похарча, нали, да използвам кредитна карта или дебитна карта, каквато и да е, аз реално подкрепям
или затвърждавам силата и популярността на фиатната система като метод за разплащане. И съответно, по същия начин, ако харча биткоин, аз подкрепям биткоин системата, която всъщност искам да дойде по-бързо, в крайна сметка. И подкрепям разпръстването на този биткоин, разпръстването на знание и точно ускорявам този преход, който искам да се случи по-бързо. Другото е това, което имах като възражение и съпротива и което вече споделих и в различни дискусии виждам, че и други хора стигат до това и си казват, аз по-добре да си спестявам в биткоин и ще тегля заеми срещу биткоин, които ще харча. И това, смея твърда, че аз пак, работейки в финансовата индустрия доста време, много съм разсъждавал, правил съм опити, грешки и добри решения. И смея твърда, че това човек да взима заем срещу биткоин може да е много правилно решение и много ценно решение в определен момент за прямо човека, ситуацията и така нататък, какво и как реши да го прави. И повдигнам това, защото наскоро имаше една тема в биткоин групата в чата, където един каза, аз си тегля просто заем срещу биткоин и си харча този заем в фиат. Но по същия начин, и аз това казах, това е абсолютно легитимна стратегия и всеки следва да си я прави, ако реши, че е правилното нещо за него. Де-факто да прави, както още 2012 мисля има един много популярна статия на Пиер Рошард за спекулативната атака срещу биткоин. А именно, като разбереш, че биткоин е твърдата валута, а всички други валути са лесни, меки валути, просто взимаш заеми в меките валути, купуваш биткоин, купуваш твърдата валута и по този начин ги натискаш меките, така че да се сринат по-бързо и да остане по-голямо. Това си е валидна стратегия на индивидуално ниво, на корпоративно ниво, както го прави Saylor, и други хора и компании започват да го правят. Но осъзнаването отново, че ти дори да го практикуваш това, това абсолютно не инвалидира процеса, че ти можеш да си... Защото отново, ти ако имаш биткоин като обезпечение, теглиш заем в фиат, но изхарчиш ли фиата, използваш го с дебитна карта или с кредитна карта, ти де-факто затвърждаваш силата на настоящите платежни мрежи. Ти де-факто помагаш на Кристин Лагард и постилаш така, че до година или на есен тя да може лесно и с твоята подкрепа да си ролаутне, да пусне дигиталното евро и да направи за хората около нас по-трудно да излезнат от фиата, да влезнат в биткоин. И за нас дори биткоинерите вероятно е възможно да стане по-трудно да се наложат ограничения с дигиталните валути, за това къде и кога, колко можем да харчим, за какви стоки и така нататък. Докато, същия процес, ако ти пак можеш да си вземеш заем, може да си го и по същия този заем мога го обърнеш в биткоин, харчейки биткоин, ти де-факто подпомагаш за това разпръскване, подпомагаш за ускоряването, за разбирането на биткоин мрежата и за растежа на този вирус. И трето такова като възражение или съпротива, което имах едно такова вътрешно известно време, съм го описал тук като харченето на биткоин сега е малко наивно такова. Леко е като загуба на време и дори може, много хора казват, то е икономически нерационално. Точно, както казахме, биткоина върви нагоре, за какво да го харча, по-хубаво си харча да си харча фиата. И това до голяма степен беше, защото аз много вярвам в стимулите. Не малко хората се е случвало и ситуации, както Жоро споменали, ситуации, в които някой казва, ти си много идеологически въвлечен в това и все едно хората ще си променят поведението заради стимулите, а не заради някаква идеология или за някакво вярване. И понеже аз също съм така, дълго време така си базирах моето разбиране за възприятието на биткоин с тази графика, която съм адаптирал от Мурат Махмудов, в която той казва, първо биткоин ще се установи като средство за съхранение, както и Жоро показва в неговата презентация,
после нали, ще се увеличава ликвидността, ще има приемане от държави, институции и така нататък и нали, в доста по-напреднал фази, след като стане надежно съхранение, средство за съхранение на стойност широко използвано, тогава то ще стане широко разпространено постепенно средство за обмен, нали, за разплащане и за размяна. И най-накрая вече нали, ще стане разчетна единица и напълни глобални пари. И аз си казвах, нали бе, да, хубаво, нали, ще харчим тук е готино от време на време, но не виждах, нямах вътрешната убеденост, нали, така известно време, че това наистина е нещо, дето му е дошло времето и трябва нали, проактивно да го практикувам и нали, да работя в тази посока и други хора да го практикуват. И тук дори доста нали, популярни и уважавани биткоинери съм сложил нали, цитат от Кори Клипстен, основателя на Слон, нали, който наскоро даже публикува. Нали, хората не разбират паричната история и това, че възприемането на биткоин от търговците е ограничено от нали, такива хоби нали, или вманиачени хора, или такива, които просто си нямат какво правят нали, като нас и си търсим нали, какво да се занимаваме и някакво хоби имаме и че някаква все едно образователна филантропска дейност, но е икономически изцяло нерационално. Нали, пак като пример за вярване, което, нали, макар да не го споделям толкова дълбоко, и дълго време имах нали, вътрешни такива мисли. И сега, постепенно, нали, с известно време, нали, озря ми главата и стигнах до, така да сме да кажа, че нали, се случи една промяна в моето мислене. И аз осъзнах, че аз всъщност, ако само спестявам биткоин, нали, или основно това правя, нали, харча го от време на време, каза такова, аз реално цитирам биткоин просто като някаква акция. Просто като нещо, което върви нагоре. И съответно и хората около мен го третират по същия начин. И просто аз нали, и другите хора чакаме особено на този етап, нали, или окей, спестяваме си и чакаме големите играчи, държавите, институциите да го напомпат този биткоин. И някой ден, нали, когато аз си достигна моята финансова цел, аз ще продам този биткоин за фиат, след което чинно ще си плата 10% или може би повече, защото днес са 10% в България, утре може са 15%, други ден може са 25%, защото ще излезнат и ще кажат, нали, ще обяснат, ами видиш ли, те късметливите, те нищо не са направили, те са го купили рано и са изкарали супер много пари, просто защото са били късметливи и сега нали, трябва да върнете обратно на обществото, специално вие, нали? Така че, нали, нищо не ни гарантира, че това ще остане 10%. Може да стане много повече. Аз ще си продам някой ден този фиат, чинно ще си плата процентите, които ми каже, както Сребрин казва султана. И след това на доставчиците, примерно, защото аз този фиат ще го използвам нали, за нещо в живота. Примерно, нали, пора, ще купа имот или нещо ще направя. Ще им плата с този мръсен фиат, който ще ги държи тях в тази система, нали, де-факто дългово робство, нали, както е под заглавието на фиатния стандарт. И ще се опитам с този фиат да си построя моето островче в реално една гниеща, корумпирана фиатна реалност, която е днес и която, нали, пак казвам, ясно описана в фиатния стандарт, в Fiat Ruins Everything и в сумата и така. За какво ми е да го имам този тъп остров? Аз не искам да живея в остров на някаква нали, хубаво местенце или нещо, апартаментче или къщичка или каквото и да е. И около мен всичко да е нищета и да гние, да е мизерия и да е корупция и да има безброй проблеми. Но това е де-факто нали, моето разсъждение, какво се случва, когато аз просто спестявам. Сега от друга страна, когато спестявам, харча и презареждам, аз нормализирам биткоин като разплащателно средство. Хората около мен виждат, че се ползва. Приятели, познати, нали, сервитьори, примерно, нали, тук котството, нали, който държи това място, Ботев стадиона, до стадиона точно имаме нали,
това заведение за бързо хранене, всеки път, като съм на стадиона, хода и ям там. И си плащам с биткоин. И те вече, нали, момичето си знае, нали, да, това е момчето с биткоин. Виктори, той ходи, той казваше, да, момче Виктор, значи майко името знае. То беше ония ден и така нататък. Да нормализирам това плащане, хората виждат, че се ползва. Нали, много случаи, като го използвам 1, 2, 3, 5, 10 пъти, ще създам вероятно опис у някой от тях. Представете си, нали, ако започнем, нали, повече хора да го правим, нали, съответно ние, които в крайна сметка имаме финансов интерес, другите да разберат за тази технология, да си я купат. Нали. Ако търговеца види, нали, че има, тук съм сложил 5% от оборота му е биткоин, или дори 2%, нали, зависимо с какъв е търговеца, това може да е нещо значимо за него, така че, нали, нали, той да се замисли, нали, това за него става ценна клиентска ниша, нали, сегмент. И този търговец, нали, да почне да дълбава, какво е това, нали, биткоин, да почне той самия да спестява в биткоин, да казва на други приятели, търговци, предприемачи и така нататък. И този вирус, който, нали, в крайна сметка ни е инфектирал нас в някакъв момент, да продължи да се разпространява през малки, средни, защо не много големи, нали, търговци, предприемачи, бизнесмени, то не защо да не, а въпросът е кога, нали, и колко бързо, и нали, сме да твърда, че до голяма степен зависи от нас, от нашето поведение и е лична отговорност, нали, която ние можем да поемем. И всичко това, нали, целият този процес задвижа едни такива позитивни обратни връзки в икономиката и в обществото, нали, колкото повече се случва и колкото повече го разтеглим във времето и колкото повече хора участваме и правим този наш малък принос. Някой може да направи по-голям принос, някой по-малък, но дори и само това, нали, че когато предпочиташ, когато имаш избор, отиваш и харчиш място, където, нали, мога да похарчиш биткоин. Когато, нали, ти плащат, когато отидеш и те питат с какво ще платите, ще кажеш, мога плата, нали, с кеш или с биткоин, примерно. И те просто някой може да се засмее, някой може да реши, нали, че се шегуваш с него, не знам си какво. Но 1, 2, 3 пъти, като, нали, се случва тая постепенно този процес на нормализиране в главата на хората. Тук е малко... Да, тук има някои слайдове, които ще ги нагласа, но тук съм написал, че има 3 вида хора, които наскоро го намерих от книгата Bushido Биткоин и много ми хареса. Няколко цитата съм избрал това. На първо място това са хората, които ги случват нещата, нали, в едно общество. Другите са тези, които гледат какво се случва. И третият тип хора са тези, които се чуят какво по дяволите се е случило. Просто, нали. Да, нищо не участва. И аз смея да твърда, че до голяма степен, ако просто, нали, си държиш койните или си купуваш или си спестяваш, ти си по-скоро от хората, които просто гледат какво се случва. Нали, както купуваш си там Amazon акция или Nvidia или каквото и да, супер, нали, върви и готвим. Докато ако спестяваш, ако харчиш, ако презареждаш, ако градиш нещо, ако правиш нещо, нали, което може да е малко, може да е голямо, нали, естествено зависи от всеки, ти тогава си от хората, които ги случват нещата, които ги реализират и които са реално хората, които малко по малко променят света. Тук съм изредил няколко неща, нали, кои аз съм, нали, така решил за мене си и правя точно, нали, с тази аспект да бъда от хората, които ги правят нещата. Първо, нали, приоритизирам търговци, когато примерно, нали, имам нужда от някаква стока или услуга, приоритизирам търговци, които приемат биткоин. Съответно, всеки от вас, нали, знам ги на карта или ги търса, всеки от вас, ако предлага услуга в биткоин, ще избера да ползвам вашата услуга. Нали, стига да е в сравнимо качество, да не спрямо сходна услуга, която мога да си плата с биткоин. Друго нещо, което, нали, от относително скоро започнах да правя, е, че ако ходя, нали, с приятели, ако излизам с някой на среща някаква, абсолютно винаги настоявам, нали, и колко се може по-често, да ходя на места, благодарение на Наско, най-вече от OrderBG, има особено в София, нали, добро количество от такива места,
хода, нали, в места, където се приема биткоин. И често, нали, ако сме група, аз ще кажа, аз ще платя всичко с биткоин, дайте ми кеш на мен. Те ще ме гледат, нали, последния път ме гледат странно малко, нали, единия даже ме вика, ама, то се чувства, Жорка, ти за какво харчиш, нали, то ще върви нагоре. И аз му казвам, бе, човек, това са пари, бе. В смисъл, то биткоин не е акция, биткоин е пари, биткоин са за харчене, и той е такъв, добре, нали. И аз съм, нали, и се радвам, защото съм служил, нали, така малко в главата, нали, съм посял мисъл, си мисля, която, нали, след някакво време се надявам, че ще озрее. Друго, какво съм написал тук? Да, това, което споделих, нали, ако търговеца не приема биткоин, нали, или ме питат как ще платите, каква е сметката или така нататък, просто казвам, мога да платя с кеш или с биткоин. И те естествено казват с кеш, нали, или се смеят или такова, но пак, нали, посявам това семенце на разбиране или на такова. Някой път, нали, хората може да реагират негативно, някой път или да са с насмешка, но пък между другото се знаят, има и много такива, няколко пъти се ми се случва, дали да последва някакъв интересен разговор, или в смисъл наистина човека да е възприемчив и да се случи, нали, нещо готино от моя гледна точка. И на последно място, нали, мисля, нали, стратегии, нови търговци, на които леко и меко да промотирам биткоин, както и Жоро сподели. Накрая ще споделим един проект, с който с него и с Наско бутаме. И тук съм извадил един цитат от Дебушидо в биткоин, който силно го вярвам. Превод казва, че когато едно племе или група хора се превърне в индивидуална единица, то създава усилващ ефект, способен да преобрази света. И от тази гледна точка аз съм абсолютно уверен, че ако, нали, тук сме едно 80 души, реално има доста повече хора в България, нали, които по един начин са ангажирани в тази система. Най-малкото, което наистина всеки може да направи, но ако ние, нали, си решим, всеки си реши сам за себе си, ние ще подкрепяме биткоин като икономика, ние ще плащаме, ще ходим, така, нали, когато трябва да отпразнуваме, примерно някакъв рожден ден, ще отидем в ресторант, където се приема биткоин. Когато събираме с приятели, ще ходим на такива места, когато някаква услуга и така нататък. Ако ние това го практикуваме, аз откровено вярвам, че ни е бедна фантазията колко може това натрупване, колко експоненциално, нали, може да се постигне резултат 2, 3, 4, да не говорим 5, 6, 7 години напред във времето. Тук съм споделил също, доста напоследък съм повлиян от тази книга, която прочетах Дебушидо в биткоин на светски, която има такива, всъщност неговата визия, може би накратко да му направя реклама, която много ми харесва, е, че, нали, отново биткоин не е просто пари, защото едно е, нали, ние да... защото той цялата си книга, всъщност идеята му, каква е? Идеята му е, нали, кои сме го проучили, ние сме разбрали, биткоин ще стане, нали, има супер много да расте и съответно ще има един огромна пренос на богатство, на капитал от, нали, предишни хора към нови хора, които относително по-време се усетят, нали, да акумулират биткоин. Въпросът е обаче, хубаво, биткоин ще спечели и ще стане глобалната валута. Ама какъв ще бъде света в този биткоин? Дали ще бъде просто същия свят, със същите ценности, същите прогнила корупция, гадория и нискокачествени простоти и мизерии. Просто, нали, парите ще се преместят от едни джобове в други. Дали, или ще успеем, нали, да изградим наистина едно ново ниво на общество, едно ново ниво на осъзнатост, едно ново ниво на как и защо ги правим нещата. Той, нали, в книгата има едни 10, ако не се лъжа, ценности, virtues, нали, ги нарича, които ги взима като пример от исторически самураите, рицарите и такива елитни групи от хора в исторически план, които са ползвали като някакъв вътрешен компас, нали, за това аз какво решавам да правя, как решавам да го правя. Няколко от тези неща, нали, които аз така си интернализирах за мен е, че примерно, нали, аз гледам на харченето на биткоин като
мой дълг към обществото, към небиткоинерите, дори които не го разбират или не могат да го разберат по един или друг, по този начин, нали, обяснителния, образователния, към поколението след мен. Харченето на биткоин също виждам като правилното, честното и почтеното действие, което аз проактивно избирам да правя, нали, когато имам такава възможност. Също виждам на това като моя лична отговорност да ускоря прехода към биткоин, нещо, към което аз имам контрол. Аз нямам контрол, нали, на хората в парламента или на президента или на който ден, не мога да им кажа и не очаквам, нали, че те примерно ще направят биткоин разплащателно средство и ще махнат данъци на биткоин. Аз нямам никакъв контрол на това и дори това да стане, нали, видяхте примерно в Ел Салвадор, той го направи, пък след 3 години малко, нали, дръпна една стъпка назад. Тоест, когато аз, нали, не мога да се надявам или да разчитам, че някой ще направи нещо, пък че то ще седи. Аз това, което мога да направя, е да контролирам себе си и да правя това, което смятам, че е правилно и в случая, нали, да поема лична отговорност за това. И не на последно място, така, освен, нали, тази сериозност и такова, наистина е забавно и интелектуално предизвикателно занимание да мислиш, нали, да действаш това как да има повече възприятие в биткоин. Откровенно съм се забавлявал от време на време, като говоря, нали, с различни типове, нали, сервитьори или хора, които предоставят различни услуги или просто, нали, да зачерпвам лекичко по един или друг начин темата за биткоин. С Жоро и с нас също се забавляваме, като мислим, нали, стратегии и така. Да, тук съм сложил един слайд, че в крайна сметка, нали, за мен целта е защо го правим това, нали, цялото нещо, защо се събираме, защо ги правим тези срещи, защо ги правим всички, нали, другите образователни различни, нали, продукти, информация и така нататък. За мен, в крайна сметка, нали, биткоин трябва да стане официално разплащателно средство. И това, пак казвам, това си зависи от нас и зависи от нашите действия. Ако ние просто спестяваме и не харчим, или ако в нашите, нали, бизнеси, неща, които правим, ако не приемем биткоин, съответно, нали, биткоин, съответно, бизнеса може и да стимулира и нас, нали, да кажем, както примерно, нали, аз отново, покрай всичките неща, които правихме, нали, сега наесен си казах, крайно време, нали, на сайта, където продавам книгите за биткоин, да вкарам биткоин плащане. То просто е несериозно, нали, да го няма като възможност и го направих, нали, и всеки, който си плати с биткоин, получава 10% отстъпка, нали, за книгите. Съответно, нали, всеки търговец, нали, който има бизнес малък или голям, може също да направи такъв пример. И тук съм сложил илюстрирал съм два сценария на развитие, потенциални, за 2030 и 2032, т.е. това е 7 години от сега. От едната страна имаме сценария, в който всички си спестяваме и, нали, хората около нас почват да си купуват биткоин в Revolut или там, не знам, купуват си MicroStrategy или whatever. Това е, нали, сценария, който 2032, както ви казах, нали, излиза кога ще бъде Майя Манолова и казва: те късметлиите, нали, толкова пари направиха, дайте да ги обложим, нали, с 25% данък. Само? И то, да, примерно, може и 40-50, прав си, трябва повече. Те нищо не са направили, 75% данък, директно. И, нали, за да дадем на другите, нали, които са унеправдани. Въвеждат, нали, това е също сценарий, който се въвежда дигиталното евро, контролира се какво, къде, колко можем да купуваме. И реално дори за, нали, хора, които са акумулирали, които имат биткоин, може да стане трудно, нали, да имат достъп до услугите, продуктите, които искат да имат. И да, а пък другия сценарий е на развитието на биткоин като пари. Това е сценарий, в който когато, нали, ние го ползваме за пари, то това си е реалност. Нали? В смисъл, когато има оборот, както казах, нали, някакъв бизнес, виж, идват ми, нали, някакъв процент от оборота ми минава в биткоин. Това е нещо значимо за мен. Това, когато е реалност,
нали, те политиците в крайна сметка те се съобразяват с реалността, нали. И ево пак тук нали, говорихме си с Максимус за политиците и контакта с тях, нали, защото ние тук, аз не мисля, това поне с него се съгласим, че ние политици не искаме да ставаме, но е окей да си говорим с тях и да имаме контакт с тях, нали, защото реалността е наистина, нали, че те приемат закони и така нататък. И съответно Bitcoin Club примерно е една така добра платформа, където можем постепенно да говорим с тях и когато то си е реално си се ползва за пари и нали, то едно е като, какво беше, нали, ако изглежда като пари, мирише като пари и такова пари, то може би е пари, нали, докато ако ние не го ползваме като пари, то не изглежда точно като пари, нали, то изглежда като акция. Това е нали, сценария, който 2032 няма вече данък върху биткоин, както няма данък върху златото, но за разлика нали, от златото, което не можем да го делим и да се разплащаме, биткоин можем да го делим и да се разплащаме. Не знам какво ще стане с това евро, аз лично мисля, че по принцип там некролога рано или късно ще дойде. Трудно да се предвиди, но да кажем, че запазваме някакъв сценарий, може би да се запази лева или пък еврото, нали, поне кешови разплащания, нали, пак от нашите действия. Ако биткоин действително тук нали, няма данък, както е логично да бъде, нали, България би станала привлекателно място за хора, които да емигрират тук, да инвестират биткоин тук и нали, де-факто да може да се стигне до това, да може човек да живее на 100% на биткоин, ако желае. И така, завършвам с цитат от Гандалф, че пак такова като осъзнаване, тук сме за определено време и единственото нещо, което трябва да решим е какво да направим с времето, което ни е дадено. Благодаря.